Здравейте, приятели! Имам една хубава новина. На 20 септември моето дизайн начинание Минас Дизайн става на 7 години. Така вече сме първи клас, така да се каже. Минали сме през детската градина, понаправили сме така доста домове. Ам, Зоомагазин имам също така, с който супер сладък проект. Военна административна сграда. И още доста интересни проекти, вила. А, Имах щастието да преподавам два курса в Дизайн Академи като част от тяхната професионална програма. Така че наистина е един вълнуващ момент за мен. Искам да благодаря на всички клиенти през годините, които са ми се доверили, на всички фенове в социалните медии, особено на Фейсбук. Така много благодаря за вашата подкрепа. Наистина, за един артист е изключително важно да види, че работата му е харесвана, оценена, призната. Много благодаря на екипа, с който работя, който е малък и сплотен, на Митко, Жасмина, на Стефи. Много благодаря за добрата работа и сътрудничество пред годините, на всички прекрасни мебелисти и майстори, с които работя. Ам, и от тук нататък се надявам да се развиваме все по-добре. Наистина да може да виждате едни все по-хубави проекти. Надявам се съвсем скоро да започна и да реализирам домове. Вече така до някъде това се случва, но така все по-осъзнато и бих казала все по-целенасочено, така че да имате една още по-добра дизайн услуга. До вторник можете да се възползвате от промо по случай моя седми рожден ден. Всички дизайн пакети са с 7% отстъпка, което е една хубава възможност, особено ако така трепетно очаквате новия си дом, ако строите в момента и сте на Акт 14, Акт 15 или пък сега все още имате няколко месеца до Акт 16, в идеалния случай поне два. Тогава това е един прекрасен момент да проектираме вашия нов дом мечта спокойно, осъзнато, с нужното време и внимание към детайла, така че да имате наистина един добър резултат и да се чувствате добре в новото си жилище. Обадете се, пишете ми, ще се радвам да помогна. Желая ви един прекрасен ден. Чао, чао!